Последните новини от Израел. Наложената пълна блокада на ивицата Газа остава, докато Хамас не освободи всички заложници. Такова условие постави Израел на палестинския анклав, който е без ток, храна и вода. Продължават масираните въздушни удари в Газа. Развитието на събитията ще коментираме с Николай Гълъбов, бивш военен командир на батальон 50 в Израел. Здравейте! Здравейте! Къде ви намираме в момента? В момента ме намирате в Китай и очаквам във вторник да се пребера и оттам мисля да замина за Израел директно. Имам вече закупен билет и така. Очаквате ли мобилизация? Ами аз лично съм подал за мобилизация. В момента има набрани около 300 000 и аз малко не попадам в групата. Т.е. над 40 за момента не се набират. 40 годишни, но очаквам като бъда там, може да има някакво развитие и да видим какво ще стане на место. Къде е семейството ви? Има ли други мобилизирани? Значи, от моето семейство няма. Моята дъщеря, тя е служила в армията в Израел, в бойни части. Всички нейни приятели от взвода са получили обиквателна. Очаква се и тя да получи. До момента не знаем какво ще се случи точно. Дали тя ще замине, как ще замине, но ще се подготвя тези неща. На къде ще се насочите, като заминете за Израел? Къде е вашият батальон? Значи, първото нещо, което ще направя, ще отида в пограничния район, тъй като кибуц Ницхак, там където съм емигрирал 93-та година, там където съм живял, там където за първи път бях срещнат от израелци и започнах да живея моя живот в Израел. Беше там и новините оттам са ужасни. Тоест, кибуц е разрушен, има много отвлечени, убити хора. Първото нещо, което ще направя, ще отида там, въпреки че има евакуация на района, но аз ще отида все пак, това е като моето място, където съм живял, и да дам така уважение към загиналите. Той е на колко километра от Газа? Ами той е точно на границата на Газа. Значи представете си, Газа е обградена от граничен район и около него са настанени кибуци. Това още от създанието на държавата Израел, това е една от целите. Всички тези погранични райони са били заселени от кибуци, които са занимавали основно с земеделие и с всякакви други дейности. Например, този кибуц Ницхак имаше завод, който изцяло е унищожен. Той се занимаваше с производство на пластмасови изделия и пластмасови огради, плътнища за завиване на земеделските култури, които горят от температурата, тъй като знаете, в Израел е горещо, пустинята, и те се покриват отгоре. Просто това е известен този кибуц, с това производство. Те първи са посрещнали атаката в събота. Значи тези кибуци, Ницхак, Софаки, Софим, Квараза, Раим, Бери, всичките тези кибуци са първите. Те са били целта на атаката. Те са точно на оградата, те са точно на границата. Тоест, по въздушен удар може въздушна, ако коментираме за въздух, ако има въздушни атаки, да кажем, ако райони като Ашдод, Ашкелон, градови, които са по-на север от ивицата Газа, с време за реакция от сигнал до бомбеубежище са на 30-40 секунди, там няма такава мярка. Те са буквално на оградата. Тоест, говорим за 5 до 10 секунди, ако има нападения въздушни, а при от другата страна оград, т.е. те са на границата. И казвате, има много отвлечени и убити от там. Значи информацията, която аз понеже следя и израелските новини, и генералния щаб на армията, информацията, която коментират за момента, е над 100 семейства. До момента са над 1300 загинали, над 3000 ранени, от които над 300 тежко ранени. Продължават атаки от страна на Газа. Има още ракети изхвърляне. Постоянно летат ракети към Израел. Днес е имало точно попадение в град Сдерот, който е на 5 км, между 5 и 10 км, зависи от коя страна гледаме ивицата Газа. Пряко попадение, тежко ранени израелски граждани. Кажете ни кога, кои години сте работил в армията на Израел? Вие и батальонът ви... Аз съм израелската армия, 93-та края до 97-та на края. Уволних се като взводен командир на батальон 50. Това е десантни части на израелската армия. Моята служба беше основно в тези погранични райони. Всяко поделение си има предназначение. Нахал, там където нашия батальон. Основната ангажираност беше в точно ивицата Газа. Тя по това време беше не беше автономна, тя беше част от Израел. Тъй наречено окупирани територии.
След това се постигнаха тези споразумения за създаване на автономна държава, но виждаме какво се случва след създаване на тази автономна. Изцяло цялата сила и цялата политика беше взета в ръцете на Хамас. Голяма грешка, че беше дадена силата в терористична организация да поеме бъдещето и развитието на палестинското общество. Тоест Хамас да се разпорежда с съдбата на палестинския народ. По мое време нямаше такива ексцесии. Тогава, когато се водеше, че това са тежки години за тях, т.е. те нямаха автономия, те нямаха свобода на действие и на развитие. Те живяха много добре. Самите палестинци тогава бяха като хора, се чувстваха добре. Заплатите бяха, минималната заплата беше 1000 долара. Те си упражняваха своята професия на територията на Израел. Бяха известни като добри майстори в строителството, в земеделието, навсякъде. Докато в обкръжаващите арабски държави заплатата беше между 15 и 20 долара. Самите палестинци живееха добре. Но откакто автономията и властта беше взета в ръцете на терориста Хамас, нещата просто придобиха коренно различен модел на политика, на живот. Тези помощи, всичко, което беше предназначено за развиването на новата държава, те бяха употребени в въоръжаване, в подготовка за война, за тъй наречена тяхна свещена война. Ресурса, който трябваше да отиде за образование, за медицина, той отиде за омраза за Израел, за образование срещу Израел, срещу държавата Израел, за пълното и унищожаване. И вече виждаме резултатите, ескалацията в последните 10 години. Казвате, не е било така преди. В този смисъл не сте участвал в такива военни действия, на които ставаме свидетели в момента. Батальонът ви готов ли е за такива военни действия? Значи, имаше действия тогава, но те бяха на съвсем друго ниво и по съвсем друг начин и повече бяха с провокации отвън, извън Израел. Тоест, палестинското общество тогава не беше до такава степен въоръжено, то не беше до такава степен подготвено за водене на такива кръвополитни бойни действия. Към днешна дата батальон 50-931-932, а моята информация ще вече се разпръсти по пограничните райони, са пълна бойна броя зарависти. За момента се взимат решение какво точно ще бъде настъплението, каква точно ще бъде операцията, защото израелската армия е много предпазлива в действия си. Тя много правилно и знае да направи разликата между палестинския народ, между невинните граждани, между гражданите и терористичните крило на Хамас, т.е. тяхните тъй наречени военни отделения, крила, клетки, защото моите притеснения са, че те за пореден път ще се скрият зад цивилните, ще ги използват жив щит, т.е. ще влязат в училищата, ще влязат в детските градини, ще влязат в болниците и това ще направи много трудна операцията на Израел. Самата стратегия, анализа, който в момента се прави генерален щаб, точно това в момента преценява риска да се види с минимален брой жертви, как да се постигнат целите, т.е. да се унищожи Хамас да влезе в историята. Тази терористична организация няма право на съществуване. Виждаме зверствата и безчинствата, които направи. Аз дори не мога да я сравня и с ислямска държава, тъй като по безчинството мисля, че те просто минаха всяка човещина. И предпазлива ли е израелската армия и заради стотиците израелски заложници? Разбира се, тя е предпазлива не само заради заложниците. А пак повтарям, заложниците това е голям проблем за израелската армия. Израелската армия и самия израелски народ е настроен така, че човешкият фактор е един от най-важните. Тоест, преди години беше споменато вече този случай за отвличането на един войник, за който бяха водени преговори над 4 години с много медиатори от други държави арабски, които участваха. Водаха тежки преговори и накрая се постигна неговото освобождаване за сметка на над 1000 политзатворници, терористи и всякакви, които са участвали в терористична подривна дейност на територията на държавата Израел. Към днешна дата Израел се опитва да води преговори, но условията, които се задават от Хамас, са недопустими и престъпленията, които Хамас извърши, се губи доверието. Как може да се водят преговори с терористична организация, която вярва в разрешение на въпросите с сила, с избиване на невинни хора, жени, деца, майки. Има в кибуц Раим, когато влизат, се вижда 40 деца, бебета,
на една, две, три годинки опожарани с заклани глави. Има бременна жена на 30 години, която е убита, заклана и разтворен стомаха, за да може да се види, че и бебето не е живо. Еми, аз не виждам каква държава и каква политика може да се води с такава организация, която е способна на такива дела. Но въпреки това Израел в момента анализира цялата ситуация. Първо е много важно да се увериме, че тези заложници са живи, наистина. И с тяхното състояние някой се грижи за тях и всичко е наред с тях. И каква ще... каква е гаранцията, че те наистина ще стигнат живи до нас. Второто нещо, което е много притеснително в следващата операция, това е, за мен е, анализирайки нещата, тази операция, която направиха Хамас, това престъпление, навлизане на територията на Израел, за мен това е дълго подготвено, за мен това не остава без Иран. Тук виждаме организацията и от въоръжение, и като подготовка, и като професионализъм на тези военни формирования, начина по който те влизат от море, от суша, от въздух. Тук говорим за сериозна подготовка от страна на Иран и другите заимстващи тази дейност, терористични организации като Хизбола, да участват. И аз лично мисля, че Израел сега очаква, иска да види какви следващите крачки. Тук говорим за един шахмат. Вече е направена, натиснато е копчето А, да видим какво се случи, Б, С, Д. Тоест, снимаме голям риск от включване на Северния фронт от страна Хизбола. Добре подготвена армия с сериозно въоръжение. Имаме около територията, около Ерусалим. Също там има голямо струпване на оръжие на палестинци, готови да се включат в свещената, те наречена тяхна война. Тоест Израел трябва да е много предпазлив. Като заложиме всички тези факти, тази фактическа обстановка, виждаме, че целта на израелската армия и крайната цел да се върнат колкото по-бързо заложниците и ако може всички живи вкъщи и държаването на Хамас, това са много тежки цели, които в момента се анализират, проверяват всякакви възможности да се постигнат тези неща. Очаквате, т.е. конфликтът да се разшири, да излезе извън ивицата Газа, да бъдат въвлечени и други страни? Ами, значи, лично Израел няма интерес от това да се откриват нови фронтове. Израел иска да се саморазправи с Хамас, т.е. да изчезне тази групировка в историята. Тя да я няма вече. Тази терористична групировка да я няма. По този начин Израел няма да направи само добро на Израел и израелския народ, но ще направи на палестинския народ, защото се вижда с годините този ресурс, който беше отделен, милиардите, които бяха дадени, се вижда докъде стигне ивицата Газа. Освен военизиране, освен подготовка за атаки и постоянни терористични атаки, продължение над 10 години с едни амплитуди, и сега виждаме кулминацията, ние друго не виждаме. Така че едно изчезване на Хамас от политическата сцена и физически да изчезне, виждаме, ще се отвори според мен възможност на другите политически партии, като Фатах или други разумни, които искат наистина да мислят за бъдещето на палестинския народ, да се отвори едно поле за тях за изява и да се тръгне на някъде, защото трябва да се търси решение на този конфликт. Той не е в изгода нито на израелските граждани, нито на израелската държава, на никой. Значи, Израел е хуманна държава, Израел е демократично общество, тя уважава хората като хора. Казахте, че ударът е бил подготвен много дълго време. Защо сега се случи и защо беше толкова изненадващ за Израел? Вижте, аз мисля, че цялата енергия сега на Израел е насочена как да овладее ситуацията, как да прочисти районите, тъй като все още има информация, че има терористични клетки вътре в Израел. Как да се даде отпор, как да се почисти ивицата Газа от Хамас, да се даде удар безпощаден на тази групировка. След това съм сигурен, че Израел ще си направи много широк анализ, както го направи след Йом Кипурската война. Ще анализира всичките пропуски, хората, които са взели грешните решения, хората, които са допуснали това да се случи, те сигурно ще бъдат наказани. Но не е сега това момента да се прави, да се търсят виновните. Виновни има със сигурност, проспана е ситуацията. Вижда се, че Израел не направи това, което трябваше да направи. Видя се, че Израел беше неподготвен. Последните месеци, цялата година, виждате, че Израел се занимаваше основно с политика. Имаше противоречие вътре в цялото общество. Обществото беше разделено. Това сигурност врага не го остави без знак. Вижда се какво се случи. Разбирам. Започнах с това, че Израел
оставя наложената пълна блокада над ивицата Газа, колко време може да издържи палестинският анклав без ток, без храна, без вода, без гориво? Много е важно да се разбере, че Израел го прави това с цел да използва първо това като в някаква форма на напрежение и ако имат някакъв размисъл лидерите на Хамас по някакъв начин да разберат, че който страда тук е на цивилното население. Цивилното население, палестинския народ, тези беззащитни жени, деца и мъже, които не са съгласни или които не симпатизират на това движение Хамас. Защото има много такива. Аз лично съм бил в този район, познавам добре района, претендирам, че го познавам. И цялото население не подкрепя Хамас. То просто е заложник на Хамас, на политиката на Хамас. И се опитват Израел с тези методи по някакъв начин да кажат, вижте, готови сме за сухопътна операция, готови сме за тежък удар, готови сме всичко това. Търсят диалог. Те търсят диалог. Опитват се по някакъв начин да се овладее ситуацията, да не излезне от контрол. Тъй като тръгнали се в една сериозна сухопътна операция, тогава вече мисля, че ще е късно за всякакъв диалог. Но виждаме, че Хамас не реагира по никакъв начин. За Хамас това не е важно. Те са се вече скрили, те имат подготовка за тях. За тях човешкия фактор, тяхния народ, не мисля, че има някаква важна идея, тъй като те са васални на Иран, на иранското движение, на Хизбола, на техните спонсори, на тези, които им дават пари. Те не мислят трезво в момента, те не разсъждават какво може да се случи като цяло на ивицата Газа, на техните съграждани. Това е трагичното. Както Голда Меер каза, трудно е да се бори с враг, който иска, който не обича собствените си деца. Нали, хванете ме в цитат, който не е дума по дума, но в контекста на нейните думи е, че как да водиш разговор, как да говориш с хора, които не обичат и не уважават собствения си народ и не обичат и не уважават техните си деца. Тук е конфликта, разбирате ли? Не е страшно, да. Израел да остави оръжието. Страшно е, че ако ние го оставим, арабите не е. Това е проблема. Тук сме в този лабиринт вече много години. Конфликта за мен е много притеснителен. Той ще тлее, докато не се намери точното решение. Наистина да се уважи палестинския народ както трябва да бъде уважен, но не да се дава силата, това пропускане за зараждането на Хамас, оставянето на геополитиката да остане Хамас да съществува и да стигне до това ниво и по този начин да води война, тук е трагедията, според мен. Благодаря ви много за този разговор. Пазете се и вие и вашата дъщеря. Благодаря. Искам само, ако ми позволите да кажа нещо в заключение. Да. Ние от еврейската общност и държавата Израел е свидетел на страшно уважение от страна народ, от политиците, от самото гражданство, от гражданите на България. Това е много важно за държавата Израел. Израелският народ е обединен, силен е в момента, но тази подкрепа на България, на българския народ, която ние ставаме свидетели, получаваме от наши приятели, от наши съграждани, сънародници, това наистина е акт на благородство. За пореден път показва феномена на българския народ, който преди 80 години спаси българските евреи и показва, че този народ има своите качества и дава един пример на много други общества, по-развити в Европа и други държави, как един народ, колкото и малък да е, знае как да защитава, как да отстоява позициите и да помага на сънародниците в беда и в трудност. В момента има няколко групи, които помагат, събират средства и по всякакъв начин изпращат към Израел всякаква помощ, която е нужна за Израел и за израелските граждани. Създадени са от еврейската общност и от някои други граждански общества в България готовност да приемат хора, които искат да излязат от ситуацията в Израел, от пограничните райони, да минат първата травматична травматичния удар, който получиха и са готови да ги приемат в България. Това наистина е един хуманен жест, един пример за благородство и наистина искам да благодаря на всички българи, на държавата България, на всички медии, които отразяват този проблем, който е в момента, тази война и наистина нямам следим думи за това. Следим с тревога какво се случва там. Благодаря ви за този разговор, благодаря за думите. Всичко добро, бъдете здрав. Николай Гълъбов, бивш военен командир на батальон 50 в Израел.